здравословейте. Намираме се на едно прекрасно езеро. Нашата идея днес е Боби от Чепинци да бъде превърнат в един жив САО, а негов гребец и шофьор ще бъде Мъничкия Миши, който ще се качи върху него и ще го управлява с ето това гребло. Да видим дали ще стане. Да видим дали ще стане или двамата ще бъдат изядени от чудовището от лох днес. Сега трябва да бъдеш умотан. Как се чувстваш? Добре. Добре се чувствам. Започвай да се събуичаш. Добре. 3-4. I guess it would be nice if I could touch your body. I know not everybody has got a body like me, but I gotta think twice. Чакай малко. Стой малко, тук не се зарби добре. О, извиняй, Бобка. Чакай малко така. Върти се яко. Стоп. За да се превърнете в човекът лодка, са ви необходими следните компоненти. Едно езеро и едно гребло. 3 броя луди. 70 метра предпазен нейлон с въздушни мехурчета. 2 роки тиксо. Рецептата изисква при забъркване на цялата тази смес да няма в близост рибари и водопади. И най-важното, не правете това вкъщи! Ако ми се досере, не знам какво ще правя. Тръгни да пръдна и с една сера Мишо ще ми изжиже задника. Дългия уй ще ми яде. Аре, ставай! Аз ще го контролирам. Само Мишо... Сега трябва да го изпитам. Ама кой си, ти си ти? Той не мога да мърдваш, бе. Чакай. Добре, как го избутаме вътре си? Е, така с греблото влеза. Не е било. Не е с греблото. Чакай. Е, сега чакай да... Ще плуват и кораби. Айде, давай чуйте го. Ела Бобка. Какво да правим? Ама не, бе. Пак се! Не, Мишо седни върху него, бе. Ели стопачите я се кинта за това! Дай, Миши, греби! Завърти малко, Миши. Не мога ми се тестиците, братле! Ако бе нещо му капарате! Плавайте! Малко майка ти беше как да я майкина! Копката почва да се пълни с вода! Потъваме! Минава, големия кораб минава. Минава, големият
Да не може да мръткаме копеле, разбираш ли? На камък внимавай. Ой, ти бежи от вонното колело, брат. Копеле, той е много забелара, нека ни помогне, бе! Раси, я помогнете, бе! Вио майката! Да, да изправяме са. Я викам да пробвам фала на комшийките, а ти ми смърдеш живота за 10 минути. Давай. Не всеки там я помогни, да не заеби сестра ти. Нашето морско изпълнение приключи и искам да задам няколко въпроса на нашите участници. Боби, как се чувстваше като лодка? И гордо, на много ми древно на работа и направо тъщите ми станаха на орхчета. Малък Мишо, как се чувстваше като боцман на такава дебела чепинска лодка? Доста горд. Бях наистина доста горд, братле. Мога да кажа, че моята лодка беше устойчива като шамандура, но тежка като танкер и доста трудна беше за управление. Но мисля, че се представихме доста добре. Лодката издържа тежки изпитания, отдолу я драха камъни при акостирането, но... Боби, нещо за заключение да кажеш на нашите зрители, на всички тези, които искат да изпробват този номер. Да не го пробват никъде, защото всички сме под контрол и да не го пробват в къщи. Ако трябва да спор под родителски контрол, за да го пробват. Добре, Боби, кажи, драги зрители, don't try this at home. Тоест, не правете това вкъщи. Don't try this at home. Значи, драги зрители, don't try this at home. Добре. Драги зрители, don't try is the home. Don't die, didn't roam.